Когато си свободата запазваше сърце ми, аз влюбен бях в природата, в картините и големи, в недрата и чудесните, и миг я не забравях. Ти знаеш то и по песните, в които я прославях. Иван Вазов. Красиви поляни, пенлив водопад и действаща бара. Това предлага етнографски комплекс Барите. Местността се намира източно от центъра на Мъглиж и е изключително приятно място за отдих. В близост се намира манастир Свети Николай, от който тръгва пътеката за Винишки камък. Друг маршрут води от Барите на север по течението на Селченска река към водопад Големият скок. Пълноводната река не може да възпре желанието на природолюбителите да стигнат до водопадите Големия скок и Малкия скок. Малкият скок се разкрива първи. Водата около него е изваяла изключителни форми, образувайки малки водопадчета и вирчета. Продължавате още 30 метра. Чувате шумът от падащата вода още преди цялото великолепие на това природно творение да се разкрие пред очите ви. Височината му е около 15 метра и ви зашеметява. Това е Големият скок. Най-високият водопад в България. Водите на пръскалото му падат от малко повече от 124 метра. Неописуемо красива природа, която ви оставя без дъх. Водна стихия, която подмамва. Това е усещането, което оставя у всеки посетител водопад Райското пръскало. Наричан още Калоферско пръскало. 450 метра надморска височина и водопад Сучурум, върчаща вода. Известен още и като Карловският водопад. До него стигате след като минете по наречената от местните алея на влюбените. 15 минути лек преход и той се разкрива пред вас с цялото си великолепие. Днес водопадът е с особен статут на защитена местност. Важен пункт за любителите на екотуризма е село Розино, Карловско. След като сте се опиянили от аромата на обширните розови градини край селото, пътешествието продължава към скалния феномен, наречен Булския камък. Не могат да бъдат подминати и други естествени скални образования, които заради приликата си с човешката фигура са наречени човечетата. Тези природни дадености формират своеобразна екопътека в района на селото, наречена екопътека на здравето. Прекрасно място за разходка около Сопот е екопътеката, която води до живописния Сопотски водопад. Изходна точка тук е манастира Свети Спас, забулен в тайнствените дела на Васил Левски. Тръгваме по горски път, лакатушеш по река Манастирска, слушайки Ромона и наслаждавайки се на очарованието на водната каскада, потапайки се в Дестината гора. След 20-минутен преход пред нас се разкрива малък Параклис, а до него, гордо извисена, е 15-метровата водна феерия на Сопотски водопад. Атрактивните възможности да стигнете до хижа Добрила, кокетно разположена в Национален парк Централен Балкан, са различни. Но бихме препоръчали две от тях, ако изходен пункт е Сопот. Едната е, като използвате седалковата въжена линия, най-дългата на Балканския полуостров, или като се доверите на собствените си сили. След 4-часов поход да достигнете до крайната цел. Като горд страж, пазител на южния склон на Стара планина, се извисява една от най-впечатляващите и непрестъпни средновековни български крепости – Аневското кале. Изградено по време на Второто българско царство и до днес са запазени стените му, извисяващи се на 12 метра височина. Аневското кале печели хиляди туристи не само с историческата си значимост, но и с забележителната си природа, обгръщаща ни с мир и благоговение. За българите няма друг върх, който да предизвиква такава гордост.
Няма друго място, което да носи с векове такава енергия. Няма подобно къстче земя, което толкова силно да бъде асоциирано с думата свобода. Забележителният паметник на свободата на връх Шипка е олицетворение на всичко това. Наподобяващ средновековна българска крепост, висок 32 метра, към него водят 890 стъпала. Преодоляването на всяко едно от тях подготвя за срещата с заветния връх, където се възправя бронзов лъв, символ на българската държавност. Мегалитът при село Бузовград, на около 6 км южно от Казанлък, впечатлява с няколко неща. Смята се, че комплексът от съоръжения е служил като древна астрономическа обсерватория за наблюдение на Слънцето. От тук идва и името му – Вратата на Слънцето. При 572 метра надморска височина няма как да останете равнодушни към гледката. Дъхът спира, защото в краката ви е долината на розите и тракийските царе, с поречието на река Тунджа. В най-източната част на резерват Джендема, образуван от река Тъжа, се намира живописният прелом Тъжанско ждрело. В западната част на Тъжанското ждрело се намират едни от най-величествените каскади от водопади. По непристъпните склонове се намират няколко величествени скални кули. По-интересни са Купните, Козята стена и Паунов камък, на който е съществувала древна крепост с изсечени в скалата помещения. Уникална забележителност в региона на община Павел баня е защитеният рядко срещан растителен вид кичестият габър. Единственият екземпляр в района се намира на 7 км южно от село Турия, по посока връх Свети Никола. Почивайки си под габъра, ако се заслушаме, може да чуем историите, които той нашепва, помняйки вече над 700 години.